Здравейте! След дългото прекъсване, мисля да открия пастърови риболов. Наистина си мое време, а пък и ми се ходи много за риба. Времето се постопли, леко е мрачно, но в никакъв случай не е студено. Около 13-14 градуса е, което е перфектно за този вид риболов. Таман ще може да се ходи по реката без да се изпотяваме и изморяваме много. И да видим какво ще се получи. Реката е много, много ниска и много бистра. Не е много студена, което ме очуди. Нали, но за сегашните температури, които са си аномалия, всъщност не е чак толкова чудващо. Тръгвам и ще видим какво ще се получи. Ще ги пробвам на воблери, на клатушки, на въртящи блесни и така. Тръгваме и ще видим какво ще стане. Мрачно. Идеално за пастърва. Ето такива места обичам. Диви, красиви. И без никакви хора. Уникално красиво местенце. Опа! Уху! Опа! Ето я! Ето я първата хубавица! Няма да видиме! Оп! Най-дай-дай! А! Къде се закачим? Тук е хубавицата! Каква хубава балканка! Каква хубава балканка! Оп! Айде, моето момиче. Това красавица. Оп! Ето е. Красота! Оп! Красавица! Няма въобще да я пипам. Въобще няма да я пипам с ръка. Красавица! Красавица! Какви точки, какво нещо? Една бърза снимка. И... я пускаме. Една бърза снимка и я пускаме. Снимаме. Уникална красота. Браво. Пускаме я без да я пипаме. Не се реши. Качаме внимателно. Оп, гледай. Така. И без да я пипаме, защото колкото по-малко ги пипаме,
толкова по-малко ги травмираме. Айде, моето! Айде, балканчето! Опа! Браво! Красавица! Ето я. Ох, какви. Не можах да видите какви скоци. Какви скоци направи. Ето я. Ето я. Ето я. Хубавицата. Оп. Ето я. Не можа да издържи на червения свят. Като бик. Ела. Моето момиче. Поледната красавица. Това е път на вобрерчето. На червеното вобрерче. Нея няма да я пипаме. Махаме я и я пускаме. Пускаме я. После ще откачиме вобрера. Оп! Ето. Най-добре. Въобще без да се пипа. Отплони всичко. Оп. Айде. Айде, моето момиче. А, така. Страхотна. Прекрасно вирче. Имах 3 удара. 2 на клатушката се откачиха. И накрая сложих вобърчето. И се хвана по стървата. Мисля да приключвам днешния риболов. Получи се доста интересен риболов и динамичен. Походих така добре по реката, което беше и целта. Намерих 2-3 нови места, които не бях ходил. Така бях си направил днеска за цел. Не толкова да лова риба, колкото да направя една разходка с оглед на бъдещите места, на които мога да лова. Но все пак се получи един интересен риболов. Хванах 2 рибки и изпуснах може би 6 или 7. Имах хубави кълванета, закачане и не стат. Дори не можах да пусна и камерата. Всичките изпуснати рибки бяха на клатушки с единична кука. За съжаление, някои колеги казват, че единичната кука няма значение, но двете риби, които ги фянах, бяха на една блесничка с тройка и на едно воблерче, червено, 5 см, което имитира пастърва. Наистина, единичните куки са щадящи и аз ги предпочитам, всичките клатушки, които са ми с единични куки, но когато са по, не знам ли, по-мнителни, по-предпазливи пастървите, просто нямат закачане. На 6 удара на клатушка с единична кука нямах повеждане, откачане. Просто и накрая сложих воблерчето и се хвана една рибка и на една малка блесничка също се хвана една доста добра рибка, може би към 40 см беше най-голямата. Но се получи един интересен за мен риболов. Както казах, намерях нови интересни места, които ще ги посета отново. Намерих нови участъци на реката, които бях искал да проверя. И така, за съжаление, пак бях сам на реката и нямаше други спинингисти, освен мене. Всъщност нямаше никакви рибари, които от една страна за мен е окей,
но за съжаление там, където няма съвестни рибари, са бракониерите. Така че ходете за риба и пазете рибите. И най-вече, когато ловите пастърва, просто гледайте да не я пипате с ръце. Това е най-важното нещо. Според мен не толкова даже, че се лови с тройки, защото тя, тези рани в устата, зраста с нито бързо. Но когато пастървата се хване с топла ръка, все едно и причиняваме изгаряне. И съм виждал такива риби, които умрели в реката с гъбични инфекции, защото там, където го хванем рибата, тя получава наистина изгаряне. Водата е на реката е 7-8 градуса, нашата температура е 36. Сметнете каква разлика има. И така, ходете за риба, пазете рибите и до нови срещи!